Накратко ще ви представя, това е карта на Република България. С зелено са маркирани селските райони на страната. Защо ви го показвам? Защото искам да ви покажа, че над 90% от нашата територия е селски райони и на тази територия може да прилагаме една друга мярка – инвестиции в подкрепа на неземеделски дейности. Също така доста популярен тип подпомагане през настоящия програмен, т.е. през периода 2007-2013 година. По тази мярка могат да кандидатстват микропредприятия, регистрирани в селските райони, които не са земеделски производители, а могат да кандидатстват и земеделски производители. Виждате какви са изискванията за микропредприятията, съответно за кандидатите земеделски производители. Изискванията са облекчени, те по нищо не се различават, т.е. не са утежняващи към съответните кандидати и не изискват допълнителни действия от нормалната работа, която осъществява всеки един стопански субект. Важно за тези кандидати е да имат постоянен адрес, седалище или клон на територията на селските райони в страната. Изискванията към проекта, това също е един важен момент, ще го видите и в следващата презентация. Обръщам внимание на няколко ключови елемента за всяко едно проектно предложение. Първо, за този тип проектни предложения същото трябва да се реализира в селски район. Сложил съм на слайда умишлено 20 помещения за настаняване, защото това беше една от най-популярните дейности, която се финансираше по подобен тип мярка през периода 2007-2013 година, така наречените туристически обекти, къщи за гости, малки семейни хотели и така нататък. Работен проект в случай, че вашето инвестиционно намерение включва строително-монтажни дейности. Оценка за вредно въздействие върху околната среда също е ключов документ, с който вие трябва да се здобиете от съответната регионална инспекция по околната среда и водите и, разбира се, разработен бизнес план, който да е за 5 или 10 години и да показва как вашия бизнес ще се развие в времето. В червено отново съм отбелязал минималния брой точки, новия критерий, който може да спъне, не да спъне, а просто да даде приоритет на тези проекти, които събират повече точки и са над определен праг. Тоест в най-голяма степен отговарят на приоритетите на програмата и на съответната мярка. Виждате и финансовите параметри на тази мярка. Минимум 10 000 евро инвестиционен проект, максимум 400 000 евро. Финансовата помощ е до 75%, но не повече от 200 000 евро.